Зеленчукопроизводството и трайните насаждения у нас отчитат ръст за втора поредна година. С тази новина се похвали Министерството на земеделието и храните. В същото време, именно те, зеленчукопроизводителите, работят в атмосфера на сив сектор и лоши пазарни условия. По думите на браншовиците, огромна част от пазара не се осчетоводява и това води до нелегална търговия с вносни плодове и зеленчуци. Докато власт и синдикати дават биещи се една друга статистики, производителите в България работят. Трудно или лесно, събрахме мненията на четирима различно ориентирани стопани. Тодор Джиков е част от 5-членен кооператив Фихтиманско. Отглеждат 600 декара картофи, сорт с изключителни кухненски качества. Реален кооператив, изчезващ вид у нас. Защо нашенецът не се сдружава? Вечният въпрос без отговор. От тук не идва големия проблем. Един от проблемите е, че липсват кооперативи, които могат да произведат достатъчно количество от един сорт или вид, да го предложат директно на веригите. Със съответния пакетаж, нали, предоставен директно за директна продажба на клиентите. Тодор и кооператорите му все още не продават за големи хранителни вериги. Идеята стои. Същата амбиция има и агроведомството. Министър Танева обяви, че се водят разговори с търговски вериги за задължителен процент български стоки по рафтовете. Картофите от Ихтиманско се реализират по няколко начина. На преработвателни предприятия една част, другата на търговци, посредници, които са си направили съответните поточни линии за пакетаж и го предлагат на веригите. В момента това е тенденцията и ние да се опитаме да направим директен пакетаж, за да може да скъсиме веригата на доставки и да предложим директно сортовете на големите вериги. Кооперативът носи много предимства на всеки от съдружниците вътре. Следващата цел на стопаните е модерен склад за съхранение и техника за пакетаж на зеленчука. За да направиш един хубав склад за съхранение на картофа, който 4-5 месеца след неговото изваждане да бъде траен, да бъде с добър външен вид и с запазени вкусови качества, ще трябва модерен склад с климатизация, вентилация. Биопроизводство на зеленчуци. Другата страна на монетата. По-трудната, някои ще кажат, други пък недоверчиво ще заявят каква е разликата. Стоян Симеонов произвежда над 50 вида зеленчуци и подправки. Обработва 42 декара ново засадени лешници и орехи в Софийско. Въпросът за европейското финансиране е нещо като табу за него. Ангажиментът е много сериозен, свързан е с много събиране на документи, отчитане, много губене на време. Предпочитам да се справям вече сам с... имам пари, правя нещо, нямам, не правя нищо. Различно е виждането на колегата му. Ще пробваме. Ще пробваме. Няма нищо по-хубаво от това да направиш една инвестиция, която примерно да се покрие определен процент от Европейския съюз. От 7 години биопроизводителят вирее на българския пазар. Споделя, че продава на крайни клиенти, най-вече домакинства в София. Това е причината, по която пак не може да участваме за подпомагането, защото аз на ден правя по 20 поръчки, т.е. 100 кг картофи са разхвърляни на 30 стокови разписки, които, нали, пак утежняват процедурата. Стопанинът разчита на модерната, не така популярна онлайн търговия. В интернет-магазин обявяват какви зеленчуци ще берат, а според това потребителите си поръчват. Вкусът към качествената храна не се придобива, възпитава се. Въпрос на схващане за живота. Някои българи осъзнават, други предпочитат да пуши цигари за 5 лева и да обядва за 2 лева. Сега всеки си преценява какво се сложи на трапезата. Ние храниме от цели семейства, домакинства до майки, които захранват бебета. Така всеки сам преценява какво да консумира. Свежи подправки, салата, спанак, рукола, а тази година за първи път и тикви. Това произвежда фермерското семейство на Весела и съпругът ти в Ихтиманското село Черньово. Кандидатстват само по схемите за директни плащания. Ами вижте, чисто административно, в началото изглежда много примамливо. Навлезеш ли в конкретика, виждаш, че нещата не са чак толкова лесни. Казвам ви откровенно, това е отговора. В крайна сметка има и доста схеми покрай всичко това, в което, честно казано, ние отказваме да участваме.
И тук прекалената бюрокрация гони производителите. Да, затрудненията и това, че в крайна сметка обвързваш се с един дълъг период от време, в който в крайна сметка не знаеш дали накрая изобщо ще получиш нещо. За сега, откакто сме съставили фермата, работим сами и се финансираме сами. Доставят рекордата си в две големи хранителни вериги у нас. Със своите зелени листни зеленчуци и подправки, стопаните от Ихтиманско са успели да пробият на големия пазар. Всъщност трябва да кажа, че те си ни подкрепят и откакто е съществува стопанството ни, работиме на едни партньорски начала. И с двете вериги, в интерес на истината, говорим с тях още в началото на сезона за това какви са техните очаквания, какво биха искали да реализират като продажба през годината, за да можем и ние да направим своя производствен план. Съвсем честно, обадихме се по телефона, представихме се, ние работим около 4 години. Случаят на Весела е доказателство, че в някои производства дори и малката семейна ферма може да задоволи големия пазар. Представители на веригите дойдоха, запознаха с нас на място, видяха базата ни, видяха производството ни и от тогава работим заедно. Ситуацията в животновътството е малко по-различна. Данаил Николов гледа около 500 овце, 100 крави и 100 кози в Варненско. Ветеринарен лекар по професия, животновъдът работи от 12 години. От това лято мандрата му е регистрирана по наредба 26 за директни продажби. Продава млякото и продуктите на фермерски пазари и в търговската мрежа. Стопанинът е работил преди европарите, продължава и с тях. Ако говорим за субсидии, когато започнахме, те бяха пренебрежимо малки. Примерно субсидията ми беше 2 лева на овца. Може би на нас не се ще да беше ставало по-бързо, с по-бързи темпове. Моето мнение е, че нещата се развиха малко мудно. Доста хора не успяха да издържат. Ликвидираха, фалираха. Работната ръка. Вечният проблем на животновъдите или по-скоро липсата на такава. Това е причината Данаил да обмисля намаляване на поголовието. Уж страната е пълна с безработни, никой не иска да се захваща с вярно трудоемко е, денонощно почти, прибягваме постоянно целогодишно между 7 и 10 човека персонал, пастири, доячи, но не се намират, не се задържат. Скептичен е към идеята трудът в животновътството да бъде определен като първа категория, но настоява да се олекоти бюрократичната тежест. Аз лично съм ветеринарен лекар по професия и жена ми е икономист. И ние срещаме трудности в... камо ли някой по-обикновен човек? Смисъл обикновен, да, който не е толкова в час с тези неща. Според млекопроизводителят, нормативната база не позволява влизането на малките стопани в търговските вериги. Какво още да направят властите? Достатъчно е да се общинските власти, също и държавната администрация, да тази инициатива да не бъде само инцидентна, да бъде всеки месец, всяка седмица, всеки град да се направи такава изява с предлагане на малки производители. Клиентите на Данаил във Варна могат да видят как се отглеждат животните, къде пасат и как се произвеждат сиренето и млякото. Всеки потребител би могъл да затвори цикъла от животното до масата. В големите вериги това е невъзможно, споделя фермерът. Данните за добиви този път от камбанарията на производителите също са добри. От към агронотехническите изисквания се доближихме с европейските колеги. Малко по-топло беше през месеците юли и август, което специално за картофа направи така, че няма голяма едрина. Но в крайна сметка те пък и много едрите картофи също се отбягват, така че сме доволни. Факторът цена. За съжаление, в много случаи българинът купува според цената, а не според качеството и вкуса си. Значи това е следващата стъпка, именно тези мероприятия. Тези мероприятия ще пречупат и консуматора, нали, българина, да избира българското. От тук нататък така. Фермерски пазар в София събра четиримата производители. Те, радостни от срещата с крайния потребител и ценните му впечатления и съвети, клиентите два пъти по-доволни от качествените продукти. Всички дружно си пожелават да не е само кампанийно.